Такива гюзлимички ядах за първи път в Турция на едно състезание по ориентиране. Жените ги приготвяха направо пред нас на улицата, в едни огромни сачове, на едни газови котлони, голяма вкусотия. От тогава ми е много на сърце да се опитам да си ги направя вкъщи, и макар че нямам тяхната посуда, това, което се получи, направо е фантастично. Много крехки, много нежни, много ароматни, вкъщи мирише на печено, на масло, с айрян, просто са божествени. За тестото използвах 500 грама бяло брашно, 50 мл хладко прясно мляко, 200 мл вода и една чайна лъжичка сол. Мазнината, с която мажа, е разтопено масло. От тези продукти излезнаха 12 броя гюзлеми. Препоръчвам ги с две ръце. Şansın döndü birden aşk öyle